Имам бира Угазо! Господа, уважаеми господа земеделци, обичайте се! Боли на гутницата за този хубав израз. Да! Сега кой ще прибере горкия басейн? Това е интересно, аз искам да го изпия, това е бира майна. Мисля, че трябва да видим мокри цици. Аз искам да се пия от него, това е бира. Мокри цици! Види цици! Женски цици да уточним. Женски, да уточним, женски. Ето, тя има по-големи. Не е вярно. Свадай! Свадай! Не! Давай, блъскай главата! Блъскай! Давай! Хванете за краката, хванете за Тя краката. се съпротивлява. Чакай, дай. Fucking guys, mages, I'm gonna get you someday. Обрини с корема долу, бе. Обрини с корема долу. Добре, ката. Чакай! Пиле! Ще ме папи! Бандра! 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 А на това ти! Пъти главата вече, бе! Ай, лицето вътре трябва да бъде! Ай, вкарай лицето вътре! Забелязате ли кой не е потопен? Нарочно все още. Аха. О, не! Здравей! Ice Mage time! Пазайте се! Айде! Сега ще залетим пирата. Айде! О, Боже! Спичаме ме сте идиоти, ма! Как можахте да правете собствена бира? Добре, да, пия и без това, защо? Те се обърни. Вау! Мокро! Давай! Мокър трол! Дай! Последствие аз Ей! Що? Взимаш бира! Ай, скаш на нас! как си не? Честито! Току-що беше прията във войните с такова. Нямам резервен палка. Еми ся! В някой случай се налага да се жертваш заради колана, нали Бандра? Яко ли? Аре, една последна мисълка е! See how sweet! Няма ли да той ми пипи? Аре, няма толкова! Я пак това трябва да го видя. Аре, няма Това толкова! ще е записано. Аз се правя същи. Майка ми. Български тренировка получах. Браво. Моля на нея, тя ме напи. Ето гледай си мокри цици. Да, ма и балконски ти пидираси, майна. Това съжаляваш, че дошла. Да не беше дошла. Да не си идва на моя рожден ден, мамка му, на моя рожден ден дойде. Ще ми лишиш на джибри във вода. Бандра, успокой се, ще си по-привлекателно за Има мъжете. един, който иска пак да се топне повторно. Кой? Не, има някой, който не е бил топан. Аз се топнах Деня. доброволно. Ама аз спих доброволно. Как два пъти пих? Аз да, двама човеките хванах и топнах. Преди това пих два пъти. Голяма работа. А знаете ли кой ли сме топо? Леоният дето на GSM зад кадъра? Не